Здравейте, аз съм Боби. Нещо искам да ми оцените една къща в Майнкрафт. Селска, която направих преди малко. Искам да ми оцените. Моля ви, харесайте. Моля ви. Напишете в коментарите, ще ви прочета. Много ви моля. Много моля. Добре. Ето го нивата. Моля ви се да ми оцените. Ето го селото, къщата е точно тази, която е под мен. Сега моля ви, и кажете, че ви харесва. Специално заради вас, за да не влизат цели и да не дразнат, съм направил такава врата. Направил съм и светлинки. В честа имам тези работи. Събрал съм. Къщата е така хубаво направена. Аз я направих, рекопирах малко от целенските. Направих като техните. Ето я. Имам си столчета, масички. Много е красива къщичката отвътре и отвънка. Ако искате, сега ще отидем да я видите отвънка. Ето го цялото село отвънка. Сега ще го разгледате. Чакайте. Ето. Малко от него. Време, ви харесайте я. Имам и един друг клип, къща в Майнкрафт на Васил Борисов. И картинка на няколко камък. Ще го видите и скоро. Не съм правил клипове на реалния живот, така че ще благодаря. Харесате ми клиповете и само ще ви кажа чао!